Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли обратно в моето пространство Valentina's Healing Light. В следващите няколко седмици ще обхванем темата за нашите възприятия. Моят въпрос към теб е: колко възприятия имаме? Моля те да коментираш. Повечето хора отговарят на този въпрос 5, може би 6 с интуицията. Искам да ти кажа, че ние имаме 15 възприятия. 15. Но за съжаление, ние сме научени да слушаме само 5, които са външните възприятия. Тоест, ние сме научени да наблюдаваме само това, което се случва във външния свят. Да приемем, че виждаме през едното от сетивата зрение. Какво приемаме? Виждаме червена роза. Тя преминава през нашия филтър, но тази роза, съответно, ние имаме възприятия за нея, нали така? Вътрешното ни възприятие е паметта. На какво ни напомня тази роза? На нещо хубаво, на някаква хубава случка или последния път, когато, примерно, сте видяли червена роза, е станало нещо неприятно. Вашия ум, виждайки розата, ще създаде чрез паметта, чрез вътрешното възприятие и чрез вътрешното усещане, емоцията, това, което последно е запаметил. А то е просто една роза. И вие не можете да разберете как виждате нещо и започвате вътре да изпитвате различни емоции. А имаме и 5 финни сетива. Никой не говори за тях. Затова аз в следващите 15 седмици ще говорим за нашите 15 сетива. Как работят? Какво възприемаме фактически с тях? Как боледуват те? Защото ако едно от възприятието е блокирало, там ще има хроничен проблем или остри чести състояния, които ще се превърнат в хронични, ако те биват потиснати. Ако, примерно, вие потискате едното от възприятието си, да кажем очите, не искате да видите нещо, то ще боледува. И за това ще си говорим днес. Ще започнем с първото и, може би, най-голямо външно възприятие, което приема най-много информация. През очите в НЛП се казва, че възприемаме между 10 и 11 милиона бита в информация в секунда. Тази информация тя преминава през нашите очи. А през другите 4 сетива, слуха, вкуса, мириса, допира, ние приемаме още около 1,5 милиона бита в секунда в информация. Когато цялата информация премине през нас, тя премине през нашите сетива, тя бива филтрирана през нашата ретикуларна активизираща система. До нашето съзнание стигат само 40 бита в секунда информация. Тази информация, когато ние я филтрираме, тя преминава през нашите вътрешни сетива. Първо, интуицията. Видяли ли сме какво усещаме? Какво усещаме зад това, което виждаме? Вътрешния ни слух. Това, което усещаме наистина отвътре. Паметта. Дали сме го видяли преди и как нашата памет свързва тази ситуация чрез невронни мрежи с нещо, което сме изживяли преди. Когнитивността. Какво сме изпитали, когато сме видяли тази информация. А също и финните сетива, които говорят за усещането, себепознанието, метасетивото, което да опознаеш себе си. Защо видях тази роза и се почувствах по този начин? Да спреш и да реагираш. Човек не обръща внимание на това, мили приятели, защото ние не сме научили как работят останалите сетива. Затова искам да се замислиш. Какво виждам аз, което ме кара да се чувствам недобре? Кога и защо аз се затворих очите и имам болка в очите? Каква е болката? Имам премрежен поглед, имам катаракта, имам късогледство, дългогледство. Какво се случва с моето зрение? Е това, което се случва в моята душа, в моето тяло. Защото през зрението ние приемаме тези 11 милиона бита в секунда в информация, но те биват филтрирани. И те ще бъдат филтрирани само с познатата информация, която вече е там. Ако всеки път, когато видим роза, или баща ни е подарявал роза на майка ни, е ставало скандал и ние сме се страхували, следващия път като възрастен, когато видиш роза, ти ще изпиташ този страх и ти няма да разбереш откъде. И когато обърнеш
внимание на съзнателното ти сетиво. Какво чувствам сега и защо? Кога съм се почувствал такъв? Да спреш. Тогава ще задействаш вътрешното сетиво на паметта. И то ще ти покаже с вътрешното виждане какво е станало като картина. Така ние случва се някаква ситуация или виждаме една двойка, която се целуват, която се прегръщат и на вас ви става супер приятно, защото чрез вътрешното сетиво на паметта и на вътрешното усещане, вие създавате картината чрез вътрешното виждане, това, което вие сте изживяли. И оттам вече вашата ендокринна система започва да произвежда хормони на щастието. Или, казахме за червена роза, хормоните като кортизол, адреналин, хормоните на стреса. Искам днес да ти дам една задача, защото работим с зрението. Какво виждам аз? Всяко нещо, което видиш, то бива филтрирано, казахме. И искам да наблюдаваш себе си с това финно сетиво, което е емоционалното, да наблюдаваш сензитивното финно сетиво, какво усещам аз сега. Виждаш ситуация, хубава ситуация, лоша ситуация, някой ти пресича пътя. Виждаш животни да се бият, виждаш деца да се карат, без значение каква е ситуацията. Чрез твоето едно сетиво зрение, за което говорим днес, искам да осъзнаеш какво филтрира твоята ретикуларна активизираща система. Защото само тогава ти ще можеш да възприемеш чрез вътрешното си сетиво възприятие каква е истината, какво се крие за тази картина. И когато осъзнаеш, ти просто казваш на външното сетиво, чрез вътрешното сетиво. Когато ние усещаме нещо, чрез интуицията си, виждаме някаква ситуация, но тя не е позната за нас. И интуицията се включва какво може да е. И когато човек обърне внимание повече на вътрешните си сетива, отколкото на външните, и те са здрави и общуват 15-те сетива, общуват чисто и няма нито едно запушено, тогава и само тогава човек вижда реалния живот такъв какъвто е. Иначе, мили приятели, ние работим с програми. Ако искаш да работиш ти с твоята програма, тази неделя съм ти приготвила чудесна медитация за правилното свързване на твоето сетиво зрение с твоята ретикуларна система, за да видиш как ти възприемаш света. А утре ще говорим за храни, които да подобрят това сетиво зрението. Благодаря, че беше с мен. И те призовавам да се запишеш за моя чудесен канал. Благодаря!